Ако си мислиш, че интернет е просто място за скрол лайкови, айде още едно видео, малък реалити чек. Докато си на чил, някой друг е в режим watching. Не защото си звезда, а защото си онлайн. Онлайн запознанствата са като лутбокс. Можеш да изтеглиш нещо яко, може да ти се падне скам. Ако някой твърди, че е на 16, но пише като шефа на майка ти, или след 5 съобщения вече си любимият човек на света, това не е вайб. Това е съзвън. Хайде да минем в друго приложение. Не казвай на никого, или само между нас, това не е доверие, това е капанов вид в емоджита. Прати ми кода, за да ти върна профила. Да бе. И после профилът ти отива на екскурзия без теб. Аре, няма нужда. Хакването не идва с зловеща музика. Идва с споко, няма страшно и твоето айде. И нека поговорим за майтапите. Ако някой качи клип с теб, без да си съгласен, и ако коментарите те режат, а те ти казват бе шега е, не е шега. Шегата е когато и ти се смееш. Онлайн тормозът не спира, ако мълчиш. Той просто решава, че може още. Предизвикателства. Всички го правят, няма да стане нищо. Най-тъпите идеи винаги се раждат в групов чат. И запомни това. Всичко, което качиш, може да живее по-дълго от фазата ти. Скриншотът няма делит. Ако нещо ти дава странен вайб, не го игнорирай. Интуицията ти не е бък, тя е функция. Интернетът не е враг, но не ти е и човек. Това е сцена. Пускай само това, което можеш да носиш. Онлайн си. Избирай умно, иначе избират вместо теб. Проектът Тренди Дигитално 2.0 се изпълнява от Фондация Евроскок с финансовата подкрепа на Национална програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта 2023-2025 година към Министерство на младежта и спорта. Договор номер 25-00-40/09.09.2025 година. Изготвеното съдържание е отговорност на бенефициера.